Трака, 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 идва влака, спира бавно на перона. Трака, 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 ето влака, има точно 3 вагона. Трака, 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 идва влака, спира бавно на перона. Трака, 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 ето влака, има точно 3 вагона. Трака, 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 пуф, паф, паф. Трака, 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 пуф, паф, паф. Трака, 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 пуф, паф, паф. Има точно 3 вагона. Първия са се качили 3 овце и 2 камили, а във втория развява пъстра кърпа бяла крава. Първия са се качили 3 овце и 2 камили, а във втория развява пъстра кърпа бяла крава. Трака, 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 пуф, паф, паф. Трака, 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 пуф, паф, паф. Трака, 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 пуф, паф, паф. Пъстра кърпа бяла крава. В вагона с номер 3 май пътуват без билети. Скрили са се да не би чичкото да ги